Добре си. Аки много хендър. Видя ли го това, бе? Май е щупено, брат, не знам. Кацам, хващам си го супер ясно, натискам се на вираж и само по... Днеска правим байкчек. Колелото е Cube 2018 година. Рамката е MK 27,5. Вилката е Kashima. Fox с 3 настройки. За да са в комплект. Шок също е Fox. X2. Спирачната система е Shimano Z. И отпред и отзад. Като е с 203 дискове. Доста спират така на място коват. Предполагам и надолу бая ще спират. Кормилото е карбоново. Raceface. Другия карбонов компонент са курбелите. Също са на Raceface. И скоростната система е точно 7 скорости. Обтегача е SRAM GX. Педалите са много удобни, шимански, клипсове. Вършат перфектна работа. И двете гуми са Assegai. Има доста останал грайфер. Гриповете са на Spank. Има обаче един проблем. Ако седалката е много ниска, директно яде гумата. Каца ще се чува дзът. Каблите са Data Swiss. Главините също са Data Swiss. Общо взето колелото е много стегнато, много поддържано. Но фърлим един бърз поглед. Аз съм директно с клипсове. Така ми изглежда добре. Доста спират и спирачките. Вече те първо ще видим. Отиваме да покараме. Оправяш ли се, бе? Готов ли си? Аз съм готов, да. Да, ходим да джътнем. Айде, караме секчо! Дай му! Всякъде. Младежки. Абе, младежки ли отиваме сега? Да. Караме се младежки. На нощ няма нещо по толкова да караме. Ама има. Има между другото. Но тук сколко ще мога ще? Да, нещо колкото им се караме. Ей, това примерно над град много, това ме любимия скок на една. Ма той времето е брутално, човек. Се измори го е. Сега какво ще бръмнем? Някакви скокчета? Да. Айде да го видим този кюб. Няма да идем някъде с кола, с автобус, нещо. Седим и катерим. Какво правите, бе? Карате ли? Какво става? Ти да нямаш кола, бе? Еми взех това да покарам малко. Ти си този твърдак. Тук не съм идвал 2 години. И сега си смят всичко се не, яла нагоре с нас. Ай, после е лего. Ай! И аз говоря сега да но аз там нещо. Май няма да съм на топченост. Докъде ще бутаме ние? Ми цяло е от тук, не ми се навърза с това. Аре. Добре, аз го навърза. Аре, бе! Той подкача тази задница. Еми да, то още по-забавно. Добре. Мятай си. Пускай мънки гараж. Пускай мънки гараж, не на това. Опа! Ей, той като го беше много приятно това. Да, бе. Аз всеки път го дърпам, брат. Кацам като от камък. Ай пак, искате ли? Давай, бате! Удари! Удари, машинка! Бра! Бро! Тя колко ли? Да! Ти ли сте? Мини първи за тебе. Добре. Опа, чакай. Добре си. Ти, товарния влак. Еми, аз съм готов. Ти много хендър! Ти му е, брат! Какво беше това много хендър, бе? Брат, знаеш как си го фаме? Брат, ти лут ли си, бе? Това се да. Видя ли го това, бе? Това беше Видя ли го това? Аз искам, че просто иде пред тебе, той пича мали много хендър цепи веднага. Ти лудя. Си го хванал, брат.
Много си лудо, аз това го снимах. Да, колко беше голямо, бе? Оле, брат, ти направи така, така е отстред. Яла да го видим, яла да го видим. Колелцето много добре се усеща. Тук наслаждавам се за 2 минути на гледката и тръгвам да караме тази пътечка. Направо опаковам маската, те другите са долу и тръгвам. Оп! Тръгвам! Дай го видим. Добре. Добре, че ми история, защото се притеснявам така. Не, ще изчакаме спокойно. Аз ли съм първи? Пускай мънки гаража. Пускам мънки гаража. Пускай снимателния апарат. Пускам апарата за снимане и тръгвам. Ай, момчета! Оп! Добре, бе. Къде е другия, бе? Къде е другия изтребител? Ай, го идва. Дай! Не е лудия. Но аз съм готов, че тръгна. Дай му. Добре, бе. Да ни щупи нещо, бе. Да ни щупи нещо. Не, абсолютно нищо. Късмет нищо. Брат! Ооо! Стига, бе. На това трябва... То няма налично. Май е щупено, брат, не знам. Стига, бе. Брат, кацам, хващам си го супер яко, натискам съм вираж и само по... Ма той добре, че излезна навънка, а не в спиците. Да, хубаво, че не влезна в тия глупа изпици. Отивам го товара, в колата се прибирам, бат, какво да правя, докато не стане другото ухо. Поръчай 3 уши, май, ако трябва. Ако и другото скъсам... Отиваме за един бърз пит-стоп. Да сменим ухото. Виж как се скъпа, брат, ти. Ти не моля. Не може да се скъпи. Може да се уместича от тук, да въртя, бе. Ти ме рака, брат, седи и тича като от. Не, ми скара. Тук има малко ремонтни дейности. Готово е, бе. Готово ли? А болчето видя ли за какво е? Да. За... Брат, моето няма такова, бе. А? Моето няма такова. Моето старото ухо. Кефш ли са, брат? Чисто много. Заключваме, отиваме да караме. Ще ходим ли да се пуснем и ние? Да, ама айде не камъч, или камъч. Ай, на камъч. Камъч? Ай. Знам, че ще родим. Едните оттам, другите оттам, бе. Еми, от всякъде трябва да атакуваме. Слагаш ли маска? Аз не. Няма слагам, защото то е топличко. Такова. Много. Мини първи. Да съм първи. Чай се хвана, се закопчея. Ай, оп-оп! Какво става, бе? Какво става? Да ти кажа, може да на моите дам и предната, че има някакъв дет, чуй дали да я купи. Коя предна? Предния DMAX, да го наплетеш пак.
Добре, ще го наплета, няма проблем. Ми да караме, бе. Брат, тия капли аз съм ги плел. Даже виж, седи ми. Това 27 обаче, а? Да. Седи ми даже това, защото тази първата, където слагам винаги, си я маркирам. Седи. А те еднакви ли са тия кюбове, бе? Те тия кюбове са еднакви. Няма ходим да джетнем, де. Дай му! Той това много достира, бе. Аз ще тръгна след тебе направо. Елита, да. О. Къмшик. Дай му! Маля, той издъни си. Той ще мачка, шо гледаш. Много го мачкам. Ай, дай, Гош. Опа! Батерията на GoPro-то падна, влезнах малко да зареда. Приключихме с карането. Колелото беше наистина много стабилно, нямам никакви забележки и съм много доволен от него като цяло. Последвайте инстаграма, който е долу в описанието, абонирайте се и за канала, а за хората от Пловдив може да заповядат при мен. И ще се видим на следващия байк чек или следващото каране, не знам какво следва, абонирайте се, за да разберете. Айде!